Стартира масовият колоездачен преход Дунав Ултра, следва и реката 2020. Началото на прехода беше дадено на 1 септември във Видин. Всички участници се придвижат по 730 км маршрут с индивидуален план и за свободно избран период от време, като целта е достигане на крайната точка село Дуранкулак, област Шабла. Дунав Ултра, следва и реката 2020, е седмо поред издание на промо събитието, чиято кауза е да популяризира най-дългия туристически веломаршрут в страната – Дунав Ултра, заедно с над 100 населени места, през които преминава той. Всички колоездачи получиха предварително Дунав Ултра кутия за приключение. При записването си участниците в прехода имаха възможност да се регистрират в три категории – индивидуално екип от двама или четирима колоездачи. Всеки индивидуален участник или екип можеше да планира и заяви продължителността на прехода. Създателят на Дунав Ултра Борис Бегълов сподели. Всъщност, това е основата на този проект, именно разработването на този маршрут като туристическа дестинация и предлагането му за изминаване на велотуристи от ранна пролет до късна есен. Заради обстановката с COVID-19 се изискват мерки за безопасност, които се спазват по време на прехода. Затова и тази година масов старт нямаше, а участниците потеглят по график. Тази година работим върху съставянето за първи път на приложение, мобилно приложение, което участниците ще, не само участниците в събитието, но по принцип туристите ще могат да ползват. От следващата година ще предлагаме и едни специални пакети, които всеки желаещ може да си закупи на абсолютно минимална бюджетна цена. През годините интересът към тази инициатива е нараснал и целта на екипа, който работи по разработването на идеята, е до 3 години веломаршрутът Дунав Ултра да се превърне в най-популярен туристически веломаршрут на Балканите.